канал за маниста високи. Да, сега ще ги подредим. В тези работи много малко са високите, да знам, но в тези работи има и маниста, така че ще ги отделям. Имам и само една последна останала метална висулка на детелинка. Ето ги, отделих ги. Сега ще ги наредим. Всичките маниста слагаме тук. Кудийки с френски макарони слагаме тук. Морски висулки. Ще наредя по-бавно, защото имахме морско кончето, трябва да е на дъното. Харибото. Една последна останала лапичка. Ето тук. Само ще обърна да я видите отново. Опа, секунда. Ето. Едно останало сокче. Едно патенце останало. Тук. Последна ми е останала метална висулка. Като тя е единствена, ще сложим ето при манитата. Бъбълти. Да си лампата, нищо, едно бъбълти. Ей, тук го слагам. Sweet. Ей това. Тук го оставям. Хора.